Ще ви разкажа история за нещо, което наистина се случи и е много смешно. Имах сценария в ръчния си багаж. Аз съм в Бостън. И летя за LA. По някаква причина компютъра ми беше вътре и не го извадих. Така че хората от TSA просто казаха: хей, трябва да проверим чантата ви. Разбира се, отваря чантата, поглежда вътре. И аз правя заглавията на скриптовете си по-големи, за да мога да стигна до тях много бързо. А началната сцена е интериор самолет-бомба. Втората сцена е интериор на пилотска кабина, изхвърляне на пилот. И третата сцена е катастрофа. И аз казвам: това е сценарий за филм. И той ме поглежда и казва, и затваря нещото и излиза, и 5 служители на TSA идват. Обикалят наоколо и гледат, и тогава накрая надзорника се появи. И той просто влезе и ме погледна и мисля, че ме разпозна, може би от Сикарио. Да. И знаете, той просто седеше там, погледна го и те ме пуснаха. Дадох му палец нагоре, защото беше внимателен.